За да го гледате след ново видео, ви са потребни 18 пълни години. Добър ден! Технология на викендичката на Георги Димитров, познати от поп-иконата позната. Да прашаме, що би сакали повече? Да имате концерти, много бройни песни или един така градоначалнички от Хамби? Ма сакам да ядам само, бе. Които са умилени ядени? А? Които са умилени ядени? Грашок, бурания, заебавам се, бе, плескавица само за мен. Каков грах, каков? И откъде? Завод ти викам. Зава плеската ти викам, момче. Долу е! А, плескавицата ли? Горе! А? Не те разбирам. А кой ви омилен сервис и филма нови турски сервис? Ми са бандини да намрат шиемги. Тия са брати индийски, не са турски, тия са индийски филми. Извини. Турски... Вай бе. Езел, вай. Какво ще кажеш за него? Що ти? Ево ли му майка да ти кажа? Що правите в свободно време? Свободно време. Що правите в свободно време? Копам, будари копам. А защо? Зажудам ли? Това е со мен у оркестъра. А он що е сега? Футбалер на Манчестър или? Я Джомбо ме вика. Кой ви омилен глумец за Македония Вака? Кой ви инспирира? Георги Колозов. А знаете ли дека Георги Колозов е от Богданци? То предпоставам, бидейки за глума, пред се трябва добра превара, а за превара трябва да си от Богданци. Така да... Я знаеш Декс? От Ерджелия, бе, брат. Вика, ваш шкаф да не го отваряте. Гаш го тежка. А де не е отдам шкаф, момче. Вече с тебе трябва да слушам. Що ги качате за него? Завали, бе. Отдега си, бе, другарче. Отдега жу, отдега си. Отдега си, кажи! Сега ќе го запрашаме господинът Пепи Наков. Звани Джомба. Джомба му е извадено от средното училище, къде ще учише, па... Той! Тук. Тук. Добро вече. Не може да клеча. Добро вече, господин Пепи. Що ќе кажете вие за нашата телевизия? Добро вече. Поздрав до сите гледачи на вашата прекрасна телевизия. Лайв общи Македония. Най-първо кажете ми, кой е ваш омилен клуб? Се разбира футболски. Едина любов, едина желя. Мене любов не е потребна. Моя любов е мой Манчестър. Толкова много сакате Манчестър? Той е више от... Зато... Нема речи. Добро, хвала много, Пепи. И аз би сакал сега да направим интервю с новото... с нашиот другар, исто така много познат, господинот Абдула Абрахимович. Бърточек ми е он иначе, айде. Браво, Абдула, как? Айде, бе. Що ти кажете вие за нашата телевизия? Чекай, не! Абдула, немoj да бегаш! Абдула! Гледай бурда! Чекай се, дай! Що ти кажете ние за нашата телевизия? Абдула, немoj! Ама ќе паднам! Чекай, застани! Айде, го заебавме Абдул! Чекай, ще гледа дека е много кондиционно спремен. Сака да биде атлетичар. Може да направим едно кратко интервю со познатиот, непроценливиот, неверојатниот, најинтелигентниот и може да кажеме не најдебелиот, ама тука негде. Соле Иванов! Звани Стојанче. Не знаеме, бе, сите знаат, што знаеме.
Сите знаат дека тој има една голема фирма во неговото село Пизарево. Има дуканче и плюс сендвичара. Колку сендвичи може да избутате во рок од 9 часа? Това е рок от една вечер, 200 лепчина, сега зависи дали това ќе бидат тостови со помфрит, без помфрит, француски тостови, хамбургери, комбинирани сендвичи и така нататък. Амана мана! Малаван! Я така плача, истина така какви. Хай. I is Yeah!